Троши, разроши тея руси, коси, пуси, шоси. Кът говориш, плюеш на посоки, гълове, дълбоки тролове сте мойки. Ще се щупите от тия криви стойки, справяйки се с нежелан ефект от хероинови упойки. Здрави спойки са ви нужни куци, солки, немате обноски, всички сте с обратни кройки. Затварям тъпите ви човки, ни сме ловки ковки, а пък ви сте просто прости постни пости, неканени гости, не дай да завия една, после още две. Нема да бързаш, ма нема да бавиш, нема срам, ма ще се засрамиш, уж ги отпращаш, ма ти си отпратен, оставаш оставен, непохватен, обратен, не те знам, къв си, по-добре пътя и бегай. Ко-дълбоко вярваш, хип-хопа не последвай, ти си играча, спускай се по нашите трасета, задача приета, сега действай сам, не започвай, ко си даваш газа за грам, 101 кило нема значение, нема своите ударение на дума на от изречение, такива като вас са спешното отделение. Чули чели, некъде за чертите бели, жули прели, на вечер по 5 къде ли смете ли, срещу вас стоим с револвери, пас от всички, само шепичка добрия вери, чули, некъде, жули, вечер, смете ли, вас стоим с пас от всички. От стари пазари на бройка си взимам цигари, кой ви лепи шамари, на гари лайнари долни, от тея схеми подмони, ти и твоите вече сте болни. Кой те гони за теб, самите стрелям с микрофони, патрони, главата рони, първо дай да я снимам, ще имам камера Сони, тартура моли, замоли, немам бесори, мотори, ти не си дори втори, десети в състезание за аматьори превзети. Схеми големи за сочни зелени бадеми, нема терени, козани прави за смени, на смени сплутени калени. Ви сте гости, ранени, късети, разбити стомаси, не винаги си ти брат, бия ги всички, подчертавам, слагам кавички, не ме остави с твоите пички, шот са грозни, уж фамозни, спинозни на този свят, от откат пати умираш. За скрап те дам шот, брат, не можеш да рапираш. Брато, никой не те чака, пратиха те сам да буташ влака. Слушай трака, спри, слушай трака, мерси брато, просто ме изчака.